Здравейте, Top Scooters BG. Това е Марио, наш клиент, който си купува втори скутер от нас. Днес той купува тази четириколка. Марио? Много се радвам. Уникални сте и най-добрите. Това е втората, която и ще ви препоръчвам много. Благодарим. В същото време този бус върши много интересна работа. Нека Марио да ви каже за своята услуга. Това е нова услуга за България, която се нарича мобилна автомивка. Идване на адрес на клиента, което се спестява много време и усилия и в същото време на много достъпни цени. Също така предлагам и почистване на дивани, на матраци, всякакъв вид текстил. Ако решите да се обадите на посочения номер. Благодаря. Това е за днес от Top Scooters BG. Също да добавим, че Марио извършва тази услуга на територията на община Созопол. Това е от нас за днес. Успех, Марио, всичко най-добро. Насрещате винаги за резервни части и обслужване на електрическата четириколка. Благодаря.